Какво си позволи днес? Аз съм Петя Пайташка, холистичен психолог и обучаващ се психотелесен терапевт. Искам да те попитам какво си позволи днес, лично за теб, за себе си, какво си позволи? Позволи ли си да бъдеш различен? Позволи ли си да бъдеш всякакъв? Позволи ли си да изпитваш всички емоции, които са в теб, да бъдеш ядосан, да бъдеш гневен? Позволи ли си да бъдеш слаб? Позволи ли си да нямаш нуждата да те харесват всички? Позволи си да бъдеш свободен, да си приемеш всичките си несъвършенства, да скърбиш, когато ти е тъжно. Също така, позволи ли си да се забавляваш без вина, да покажеш кога си уязвим, успя ли да си го позволиш това? Да мечтаеш, да казваш не без страх. Позволи си също така да забавиш темпото, да знаеш кога трябва да си починеш и кога не трябва да си на макс. Позволи ли си да слушаш интуицията си, като изключиш логиката, като изключиш ума? Не се сравнявай с никой, бъди себе си. Позволи си да се довериш на живота и без страх и без да се опитваш да контролираш всичко. Просто бъди себе си и послушай ти какво искаш. Позволи си да бъдеш обичан, да обичаш свободно, истински с цялото си сърце. Себе си, човека до теб, семейството, важните близки. Позволи си да бъдеш такъв какъвто си. Това е най-истинското и най-важното за пълноценния живот.